Изложба със статии за филма «Горяни» на Атанас Киряков бе открита днес в Национална хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил Методий в Благоевград. Изложбата бе представена от Иван Хаджи Иванов, брат на един от героите от филма. Лентата разказва за живота на горяните и партизанското дело в България. Директорът на хуманитарната гимназия Марин Митов разказа на учениците за делото на Кръстю Хаджи Иванов. Кръстю Хаджи Иванов, както вече видяхте, един млад човек, който е бил убит през 1952 година, само на 22 години. Горяните са 25 000, докато партизаните са 2500 души. Но за горяните не се говори, говори само за партизаните. А Кръстю Хаджи Иванов, който е там под Герасим Тодоров, е бил и партизанин на 14-15 годишна възраст и след това горянин. До него е Иван Иванов Баталов, също партизанин преди 9-ти, след 9-ти горянин. И е убит. Две години вече ние работим по един проект, заедно с колеги от Македония и Чехия, който проект касае именно хора, които са репресирани от комунизма, обречени на забрава днес. И това всъщност е едно естествено продължение на участието на нашите деца в този проект. Изложбата ще остане в гимназията до 10 януари, след което ще бъде изложена в различни училища в Благоевград.